И здравейте всички, които ме гледате, аз съм DisoBG. И това е моята кандидатура за JustCraft. Дано ме приемете, казвам в началото. Аз съм от град Пловдив. 12 годишен. Да, нека преминем към къщата и да. Чакай хора. Прецакахме се много яко. Окей, да започнем. Това е къщата му отвънка. Така, ще видите. Така, влезе се от тук, лихаца. Честрумче, пратни се честовете. Книги. Това е мой стил тук, тесто и как съм ги направил. Това също е моят стил тук, някакво измислено. Това също стълбите някакси съм ги измислил. Това е отгоре енчантинга, 300 ниво може. Чакайте, ще ви покажа. Даже. Ето Fire Protection. Спадна. Тук Envil имаме. И да, общо за това е къщата. Надявам се ви харесал къщата. Сега съвсем обикновена фермичка. Значи спрях. Просто чух някаква муха в стаята. Да, това е една обикновена фермичка. И да, не е много интересно. Сериозно ли сега ще тъмнява, бе? Да, стане. Това е бараката. Следното нещо тук. Се бъркам. Барака е работилница. Ето крафтинг. Тук са 6 крафтинга, тук са 6 печки. Всичко точно. Да. Мисля, че това е всичко. Така е бараката от джунка, къщата отстрани. Да, вижте покрива, вижте ягин покрив. Покрива също е по моя дизайн, тук е с стълби всичко, нали? Тук е с блокче. Супер яко съм го направил, поне за мен. Да, така изглежда всичко. Ай, направихме една снимка да сме живи здрави. Чайте ви колко дълъг станал клипа. 2 минутки, 3, ай, показа всичко. И това беше всичко от мен. Надявам се ме приемете в JustCraft. Абонирайте се, харесайте клипа, коментирайте и... Да, пак казвам, дано ме приемете в JustCraft. Постарах се много да направя всичко това. И дано ме приемете. И да, това беше всичко от мен. Аз бях DisoBG. Да, това беше от мен. Абонирайте се, харесайте клипа, коментирайте и дано ме приемете. До виждане.